Banya. Oh, whoa! Ah! Sora! Ей, сега си бра лайката! Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешното видео. Ще играем една игра, която много наподобява Poppy Playtime. Само че тук играта се казва Кърли. И Кърли отново е експеримент, направен от хора. Не знам колко ще бъде страшна играта, но имаше доста положителни коментари. Като днес започваме с глава първа. Играта отново си има история и ще трябва да я проследим. А разбира се, вие ако желаете още ранея след като изгледате видеото, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. От сега искам да ви кажа, че другата неделя ще бъдем част от българският гейминг маратон и ще стримвам в Twitch. Като аз и Фокса ще направим Minecraft турнир, за който всеки един от вас ще може да се запише, но за жалост няма да можем да включим абсолютно всички, а ще бъдат избрани 100 човека. Като ще има и резерви, ако някой от тези 100 не се появи. Наградата е гейминг монитор от Acer. А как да се запишете, ще разберете съвсем скоро. А сега да започваме. Холеле, майко, това не ми харесва. Hey, it's Jake. Видеозапис? Звуков запис, какво говоря? А така. Maybe a bird or something. Anyways, can you be able to fix it, Damien? I'll meet you down here at the blue sector. Catch you later, mate. Добре, синият сектор. Имаме проблем с него. А това беше Кърли. Изрода малък. Не ми харесаха тия звуци. Колден again. Alright. Let's just get this over with. Добре. Нека разгледаме. О, сейфа долу беше готин. Това е изходът, а той ми е затворен. Невероятно. Влязох, но не мога да изляза. Имаме хубав диспенсър. О, нещата, които мога да интерактвам, ми светват в червено. Това е хубаво. Какво е Кърли? Така, то е създание, познато като експеримент 07 или Кърли. Създадено е от Грег Дотс. И той казва, че му е като син. А усмивката на Кърли направо му стапя сърцето. И се надяват всички да имат същото виждане за Кърли като него. Но само времето ще ни покаже. Да можем да видим и Кърли. Този прекрасен хубавец, който прилича на Хъги Лъги. Или поне горе да овади тая усмивка. Не чак толкова зловеща. Може би. Добре, да разгледаме насам. Може да спринтираме. Няма никого в лабораторията. Ехо, младежи, къде сте бе? А, тук долу има нещо. Кое е това? Едно. А, бутон. Мога да го натисна. Бум. И? Окей, отваряме тази врата. И трябва да поемем нататъка. А това е ето насам. Охо, имаме кенчикова, което обаче някой вече е изпил. Мизерници, не сте ми оставили нищо за пиене. Така. Надявам се камерите да работят. О, котенце. Слами. Здрасти, Слами. Hello. It's nice to see you again. My name is Slami. I'm a cat. Аха. Before you get to work, go to your office and grab your keycard. А, трябва да си взема кейкартата. А на къде ми е офиса? Хо-хо-хо-хо! Шиш! Пак ти маняка! Не! Чакай малко! Няма да продължавам нататък, искам да дойда насам да видя какво се случва. Воу! Окей, окей, what is that? Оле-ле! Това изглежда зловещо. Много-много зловещо. God damn. Добре. В клетка е, всичко е под контрол. Тук имаме звуков запис. There's nothing more satisfying to my soul than being the reason for a big smile. Aha. To be the spark that lights up hopes and dreams. Ненормалник. Психопат. To make the world a better place. И как това ще го направи по-добро място? Its creations are nothing without all of you. That is why
It's an enormous pleasure that I, Greg Dodes, founder of the Red Vine Initiative, give you, Curly, a creature with a joyful smile, a beautiful personality, and a fair bit of charm, too. Разбира се. May Curly bring joy, inspiration, and smiles to everyone who enters this laboratory. И ще ни изяде, нали? Аз записа прекъсна, да. Според мен тук Кърли го е хванал за гушата и му е казвал какво да говори. Това създание не ми харесва. А тези надписи кой ги е сложил? Оле-ле, гадеям. Нека отворим това, имаме други записи тук. Да чуем. Джейк. Little more, just a little bit more, and there we go. Okay, that should be it for the night. Wow, it looks amazing, but are you sure it will be safe? Look at his teeth. I know, right? It took me 7 months to create this subject. Jeez, Jake, 7 months? Greg would be proud of you. Well, not too proud. Still need to do some more detail on him. Е, разбира се, винаги има накъде. Ще го прегледи саме. Well, what are you gonna call him? I don't know. Let's see now. Chuck? Стига бе! What? Chuck. Simple, basic, easy. Аха. Chuck. I like it. Не, аз не го харесвам. You can agree, Tim. Anyways, thanks for helping me tonight. Yeah, no problem. At least he's not creepier than that Curly. А това е друго създание. Yeah. Greg has a weird imagination. All right. Time to back up this mess. Леле, две създания в една сграда. What about this? О, не. Това не ми харесва. Така. Айде да видим сега какво става на тук. Имаме сейф, имаме баня. О, уау! Не влизам там, майната ти! Това трябва ми е офиса. А предпочитам банята. I think we have a leaking problem. Ау. Ужас. Кръв. Тука някой е умрял. Welcome back. Добре, не ми дава да отворя тези врати. Невероятно, точно на това се надявах. Офис. Светлина! Ооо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 
създанието на уния другите. Леле! Тия са направили нещо ужасно, май. Класифицирано като едно. Тук май нещо звъни. Охо! Я гледайте! Някаква карта не мога ли да я взема? Темит. Охо, ето я картата. Добре, взех я. Got my card. Now I just need to go to the blue sector. Стига, бе! I'll give him some friendly banter for calling me in. Някой се опитва да ми говори. Но не се разбира какво. Оле-ле. Много-много лошо. Да ви кажа честно, не бих продължил напред, ама... Нямам друг избор. Така, отваряме. Сменяме на тази карта. Бойц! Сега. Всъщност... Тя изчезна, а не е изчезнала. Това са други предмети, които мога да взема. Окей, то ни показва, значи, че можем да вземем други предмети. Нещо дрънна. Това не ми харесва. Нито пък тези мигащи лампи. Пълен ужас. Къде се набутах? Was there something here before? Oh, sheesh! Умряхме. Умряхме. More to come. The pile doesn't stop growing. I hate it here. Come on. Just help me start the truck. You can tell Greg doesn't plan his mistakes. Put it all in this dump. Great position. Daniel, please. А това са неговите работници. Не се харесват много. I'm tired. We get too much decayed
vines that are broken. These helpers. Daniel! Hey! I'm sorry. Yeah, whatever. Let's just start the truck. Ajde, ty ja iz mriacha. A, sinja sektor, najposle. Taka, karta. Poď. Zmeniame. I продължаваме надолу. Това изглежда като космически кораб! God damn. Не искам да знам какво може да има в тази тук тъмна част. Здрасти, как се казваше, приятел? Слами. I'll be waiting. Добре, някаква машина горе. Аха, ето там. Отиваме. Опала. Бавно, но славно. Alright. Well, it was right about it not working. Пистолет! Let's just get the work done. I need to find the backup power switches. Ааа, имам пистолет! Ще убия всички! Особено онзи Кърли. Или приятеля му. Както и да се казва другия. А, това мога да го отворя. Чък 08. Danger level 87%. Направен е от паяк, ДНК на гущер. И с човек. Ясно. А, стрелнах без дискам. Този бутон не мога да го натисна. Да не би да е заради ръцете ми така. Не, не мога да го натисна просто. Добре. Доста интересни експерименти си правят в тази лаборатория. Един патрон си издумках, ей така. Тук имаме друг запис. Да чуем. The sweet boom sounds they make. It brings me sweet swirl around my ears. Добре. I test on these weird red things that pop every now and then. Greg says it's a pleased thing to do. I don't care. No one ever does in this lab. Making guns is what I love doing. I create. Благодаря на този пич, че е направил този пистолет. Изрод. И той не е добре. Има такъв с лазери. Това е много яко. Добре. Трябва да вземем Дорис. Мисля, че ще ми от полза. А. Какво става тук? Трак! Имаме ли ток? Нямаме ли ток? Абе, ти ми каза да ти говоря, ама ти не искаш да ми говориш. Ноп. Нищо все още не работи. Бах ти прецаканата работа. Не мога да клякам. А, той има и други такива. Штрак. О, леле, това не ми харесва обаче. Ау! Аз ти казах, че не вик! Не! Не! Не ми харесва! Шора! Ти са много бързи! Какво си ти, бе? Стреляй! Пистолета не стреля! Какво става с този пистолет, бе? Чиш! Помощ! Не мога да държа shift и да стрелям! Значи ако бягам бързо, не мога да стрелям. Къде имам? Боже господи, на една бройка бях умрял. Олеле, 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 олеле. О, още! Какво си ти, бе?
it. I'm out of here. Something must have happened to everyone while I was gone. Jake! Ethan! Где са тия, бе? Alright. Ти си виновна, гадна котко! На къде сме? God damn. А, това проработи. Май, не трябваше да го отварям. А? Много лошо ли направих? Котка е Last Man. Ей, сега си брал лайката! Добре. Това беше Кърли. А тук що взех нещо. Запалка. Добре. О, не. О, не, той е тук. Той е тук! Ама аз излизам към него! А, не, не към него, добре. Кадем. Ужас! Мора ти се! Пу! Аз тръгнах назад вместо напред, помислих си, че ще изкочи отпред. Добре, играта е нова, така че... Бива си я за това, което са направили до момента. Сега това се отваря газ напред. Без да се обръщам! Мръсна газ напред, без да се обръщам! А този как ще умре? Оле, Боже Господи! Няма да се обръщам! Оле, бе! Умри, бе! Не искам да знам какво се случва зад мене! Бе, къде, ра, къде, ра, къде? Отвори, отвори, отвори! Каква е тази лаборатория за Бога, къде се забрях? Ще умра! Всички ще умрем! Боже Господи, аз не виждам почти нищо напред! Сега? А колко е дълго, бе? О, не! Няма да се справя! Страх, бе! Сейф зона! Трябва да направя нещо! Какво обаче? А! Ръчка! Йес! Умри, Издрот! Супер! I think I made it more mad. Да. There's a way out near the bin. Should be able to use the lift there. Къде ми е пистолета? Нямаме пистолет. Супер! Изгубихме го някъде. Оле, Боже Господи. Така. Чайте сега да разгледаме. Аз така и не разбрах сега какво търсим. Wait. I've seen that thing before. Чек. Isn't that what Jake is making? Браво, браво. А, тъмно е. Jake, how much time do we have left until our next presentation? Let me see. Okay, we have Oh, and please send these files to my office when I'm done. So much paperwork comes out every time we make these subjects. Yes, Greg. But listen, there's something you need to know. It's about... How's Curly doing? Breathing fine? Is he stable? Oh, well, I hope so, too. But, Greg, listen.
The substance is too high on these test subjects. I think it's like... Okay, Jake. It's time to go. They're waiting for us out there. Ага. Oh, yeah. Ясно. Okay, right, yeah. Okay, let's go. Okay. You all have my speech ready? All ready, sir. Here's the notes. Okay, good. Teleprompter on? Hold on, sir. Alright. Ты сканешь всё уборкал. What can I do for some water here? Ай, прекрасно. Врата. Така. Ох, как се отварят тия врати, обаче... Тук си имаме камина, супер. Никой не знае защо камината работи. Карта. О, не! Къде влязох? Хайд, хайд, рън, рън. Еми, опитвам се да тичам. Трябва да дръпна тази ръчка. Дърпам. Дали тук съм в безопасност или точно обратното? Предстои да разберем! Uh-oh. Амин! Зеления сектор. Паднах при буклука. И станах аз буклук. И така свършва глава първа. Да, определено не е толкова дълга, колкото Poppy Playtime. Но мисля, че играта има шанс и определено бих се радвал да пуснат глава втора и да изиграе и нея. Ако първата част ви харесала, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!